Нискокалорична пица с 200 калории. Изглежда много добре. Взимате две яйца. След това разделяте белтъка от жълтъка като едни истински професионалисти. Оп, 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 оп. След това разбивате белтъка докато не стане облаче. Ето го облачето. Изсипвате го и го разпределяте равномерно в тава. Слагате във фурната и чакате. Когато започне да изглежда по този начин, вадите от фурната. Внимателно разлепете яйцето от хартията, за да не скъсате яйцето. Слагате доматено пюре. След това слагаме и моцарела. След това слагаме и пеперони. И връщаме за още малко в фурната. Нека да пробваме. Не, не вкусно. Отхапвате ви такова мекичко от яйцето. Повечко се усеща яйцето, но се усеща и останалото. Ето да видиш и калорията. И ето така може да си направите